Уважаеми представители на Движението за права и свободи, уважаеми представители на медиите, добре дошли в президентската институция за новият кръг консултации за съставяне на правителство. От позицията ви, вече на втора политическа сила в 50-то Народно събрание, как вие оценявате перспективите пред него? И знаете, че съгласно Конституцията, при неуспех на първият мандат, вторият проучвателен мандат идва задължително при вас. Вие имате ли вече някакви идеи за неговата реализация и каква би била успешната формула за съставяне на устойчиво правителство? И аз съм сигурен, че имате и съответно набелязани приоритети, по които то да работи в полза на българските граждани. И разбира се и въпроса, който задавам и на другите политически сили, на който все още се търси отговор в обществото ни, това е фактът, че большинството българи не излязоха да гласуват. Вие съответно направихте ли изводи в вашата политическа сила и как виждате решаването на този изключително голям проблем, защото от него зависи легитимността на всички институции в последствие? Заповядайте, господин Цонев. Благодаря ви, господин президент. Благодарим за поканата. Добър ден от нас. Добър ден и на медиите. Ще започна отзад напред, защото ми се струва, че този въпрос за ниската избирателна активност, свързан и с прочета на изборните резултати, е изключително важен и би могъл да бъде изходна точка за нашето поведение и решенията ни. Разбира се, ние при откриването на парламента в декларацията на парламентарната група казахме ясно, че за нас прочета на изборните резултати, в частност ниската избирателна активност, категорично говори за нарушено доверие към политическите субекти, даже в частност и към политическия процес в страната. И това не е ново. Това е процес, който се развива вече няколко години, особено силно в последните 3-4 години. И разбира се, това се дължи във всички случаи на факта, че в страната политическите сили в последните години отдалечават дневния ред на хората от дневния ред на институциите, респективно на проблемите, които трябва да се решават. Ние този извод сме си го направили. Няколко пъти дори говорихме на тая тема и цялата ни кампания мина под този слоган, че трябва да се върнем при хората и трябва да работим с хората. Но едновременно с това нашия прочит включва и друго, което го видяхме на терен цял месец и което и другите са го видели, че хората категорично не искат нови избори. Хората искат политическия процес да се стабилизира, да има мнозинство, да има редовен кабинет, който да решава проблемите. А проблемите са много. И решението им категорично минава през един мандат, пълен или близо до пълния мандат, за да могат в перспектива да се решават така нещата. И в тази връзка, преди да стигнем до приоритетите, програмите и така нататък, трябва да кажем абсолютно категорично, че Движението за права и свободи съзнава своята отговорност пред избирателите за съставяне на редовен кабинет, подкрепен от стабилно мнозинство, ако е възможно, и ние този свой път ще го извървим. Въпросът е дали другите политически сили го разбират и още по-важният въпрос е как точно го разбират. Защото най-нормалното нещо е да бъде подкрепен мандата на победителя. Все пак това е волята на българския народ, а не нещо измислено. Колкото и малка част от българските граждани да гласуваха, и едните, и гласувалите, и не гласувалите казаха едно и също, че доверието е ниско, но не искат избори. Доверието може да се повиши само чрез работа на един редовен кабинет. Ние смятаме, че най-логично е да бъде подкрепен мандата на победителя в тези избори
Още повече, че заявката на по-малките партии да сглобят кабинет с техен мандат никак не кореспондира с това, че този мандат ще бъде подкрепен пак от първите две политически сили. Той ще зависи от мнозинството и волята на първите две политически сили и ние не виждаме никаква разлика в това, освен политическото его. Мисля, че гражданите на България ясно ни казаха, че политическото и партийно его трябва да бъде потиснато в името на решаването на техните проблеми. И накрая да кажа и това, в тази сложна обстановка, Движението за права и свободи, нашата парламентарна група ни е натоварила с това да кажем, че ние много разчитаме на вас, господин президент, в този процес, на вашия авторитет, да убедите политическите сили в ролята ви на държавен глава в този процес на медиатор, защото очевидно има нужда от медиатор. И няма кой друг да бъде, освен вие. Така че нашето очакване от вас е да, както винаги, да бъдете на висотата на тази отговорност и да се опитате да ги убедите, че трябва да излезем с решение от тази ситуация. Изборите са краен вариант и не са решение. Това го чухме ясно от българските граждани. Благодаря ви. Благодаря, господин Цонев. Благодаря на медиите.